пленарната зала и днес депутатите спориха повече от 2 часа, от коя дата да бъдат актуализирани пенсиите – от 1 октомври или от 25 декември. Народните представители отхвърлиха предложението на вносител за параграф 13 от бюджета на Държавното обществено осигуряване за 2021 година. С отхвърления параграф трябваше от 1 октомври 2021 година да влязат в сила приятите вече параграф 9, който касае минималната пенсия и параграф 12, който касае преизчислението на пенсиите с коефициент 1,35. След като параграфът по основния доклад беше отхвърлен, депутатите приеха предложението в допълнителния доклад за второ четене на бюджета на Държавното обществено осигуряване за 2021 година на Комисията по бюджет и финанси.